да се прероди. През 16 век, малко след златните години на пиратите, капитан Аспар и неговият екипаж са наети от богатия лорд Елмар, за да открият загадъчен и непознат остров. Заедно с Елмар е и млада дама на име Кара. Тя е единствената, която знае къде се намира мистичния остров, защото преди години е живяла там. След пристигането на острова започва битка между новодошлите и обитателите му, които са деца с магични сили. Такъв е сюжетът на първия български детски фентази филм «Децата на Бендида». Продуценти на лентата са Албена Вангелова и Любо Ангелов, а големите актьори са Силвия Петкова, Калин Велов, Костадин Султов, Велина Георгиева и други. Партнират им 47 деца на възраст от 6 до 18 години. Моят герой се казва Рад и той е нещо като... Не искам да казвам слуга, но по-скоро подчинен на господин Елмар, който е човека с възможности и пари, който плаща цялата експедиция на пиратите. За мен този филм е много личен, защото аз съм един от преподавателите в детската школа Калпазани, а реално аз съм ги учил малко или много на актьорско майсторство. Сте ученици всъщност? Всъщност да. Имахме и други преподаватели в школата, но все пак на мен ми е и притеснено от тази гледна точка как са справили самите деца. Капитан на кораб, класика, пират с по-дебел глас. Нещо като брат на Джак Спаро. В детството винаги мечтите ми бяха свързани с приключенски филми, с пирати, с кораби, с откриване на нови острови. Такива бяха и детските ми игри, така че това беше едно връщане към детството. Сте сбъднали мечтата си? Да, отделно съм и много доволен и горд, че филма има и благотворителна кауза, част от приходите да бъдат отделени за закупуване на необходимата спешна апаратура за неонатологията и отделенията, които спасяват новородени, преждевременно родени дечица, така че и каузата е благородна. Аз съм една от големите, които помага на менторката, за да се грижи за децата и да им помага за ученето. За първи път ли играете всъщност във филм? Да. Как беше? Трудно, страшно, интересно? Беше много интересно, на мен ми хареса. Някак си беше ново изживяване за мен и се надявам да продължа с това, тъй като аз от малко искам да стана актриса и като цяло на мен това ми се отдава. За мен Зара е дете воин и не я е страх. В същото време да е корава, но и да показва чувствата си. Мисля, че си взех, че няма страшно понякога да показвам повече чувства и да съм по-корава в някои аспекти. Аз съм Борис. Борис? На колко години си? 7. Това първата ти игра в киното ли беше? Не беше. Да, беше първото кино, в което участвам. Как ти се стори? Трудно ли е? Забавно ли е? Много скучно. Много скучно? Да. Моят герой беше просто да си стоя на стола. Героинята ми от филма всъщност е страшно емоционална, което е качество, което и аз имам. И наистина много си съвпаднах, аз наистина влязох страшно много в ролята и даже и след като приключи филма, още се усещах все едно като тея. Мога да кажа, че филма стана като на магия. Абсолютно така е. В интерес на истината, така е. За цялото ни студио филма стана като на магия. Имали сте супер сили, така да се казва? Точно така. Моят персонаж е Терес и момчето, което се съпротивлява към пиратите. Беше трудно, тъй като това ми беше първият път пред големия екран и някак си се притеснявах. Моята героиня е Кибел, тя е защитница от племето на Бендида. Тя определено никога не се отказва. Преследва това, което си е наумила и смелостта я води. И аз определено бих си взела това, тъй като понякога ми липсва смелост. След края на предпремиерното излъчване, участниците в продукцията и останалите зрители споделиха впечатленията си. Сега като видяхте филма, цялостно хареса ли ви? Да, много хубаво. Супер! Аз ще да се разплача. Много ми хареса. Това беше уникално. Не го очаквах. Как се казва? Боян. Ти беше едно от децата на Бендида? Да. Теб хареса ли ти филма сега? Разбира се, че да. Какъв ли го очакваше докато го снимахте или сега си изненада? Сега съм по-изненадана. Ти в кой клас си? Втори. Да. Ученици ще го гледат ли?
Ами, може да се каже. Настоятелно обикаляше, докато наистина успее да разговаря с вас. Той е много талантлив. Кажете, беше ли за родителите какво е като изпитание снимането, все пак малки деца? За него това беше първо така пътуване в рамките на 11 дни. Беше с по-големия си брат, което нали, за нас беше голямо спокойствие, но той се чувстваше в свои среди. Истината е, че на 5-я си рожден ден той пожела да се снима във филм. И точно 10 дена след това аз видях рекламата на школата и те го приеха с радост. И въпреки, че нямаше навършени 7 години, се съгласиха той да се снима във филма, да научи реплики, да участва. Когато се видяхте вече като зрител, как ви се стори? Много странно. Виждам се, обаче все едно, че не съм аз. Харесахте ли се? Да, можеше малко така повече косичката да се оправя, ама бива. Имам няколко забележки, но да. Си много критична. Да, разбира се, че има какво да се желае, но иначе се справи хубаво. Различна ли си сега? Това е било преди 2 години, нали така? Ами по-различна съм, разбира се. Трябваше да изиграеш героинята, щеше ли нещо да й добавиш? Ами, да е по-смела, отколкото беше. Мисля, че те въстъци са готови да преживеят още бъдещи премиери и това е най-хубавият повод, заради който се събрахте. Посланието е, че живота на децата е в техни ръце. Те държат рула на кораба, те са капитани на собствените си съдби и животи и могат да решават в каква посока да поемат. Силата е в тях. Премиерата на филма "Децата на Бендида" ще се състои на 7 март.